И здравейте хора, сега играем Майнкрафт в 1.8. Продължаваме поредицата. Сега мисля този епизод да направя покривът. Затова мисля да тръгвам. Айде бързо. Давай, бързо. Давай напред. Бързо. Бой по дървата. Ще начупа нищото. Да, мисля, че вече ще не стигне. Не, още малко. Още 20. Айде още 5. Още едно, не. Кто? Имаме 60. Не се вижда много хубаво като се покрив. Но ще изчакам деня, ще половувам малко храна. Ще направим градинка. Чак тогава ще приключи епизода, за да стане малко по-дълъг. Така и ще се върнем след малко. Добре, сега ще ходя за въглени, защото хем става ден. Но имам чувството, че тук ще има все някъде ще има все по някой зомби. Сега. Не, защо падна бе? Тук няма нищо. Няма само от тези копчета има айрон. Няма да чупа айрона. Не. Айрона ще го чупа, ама няма да е сега, защото с тази кирка няма. И сега взимам каменната кирка. Чай се наям бе. Или аз имам каменна кирка бе. И нямам. Ами ще взема още 2 каблстон. Ще трябва да намерим се от някъде, трябва да има колко бързо намерихме. Нямам думи просто. Така се прави. Ще направим сега 2 светещи фенера отпреде. Ще направим мутичка. Трябва ни доста кола да вземем. Много кол. Няма да ми просто. Много е готино слънцето. Ако някой се пита името на Texture Pack, ще го има в описанието.
Съжалявам, просто не мога да ги намеря всички линкове за всички тези шерпаци, защото има много тези шерпакове. К4 си, дърво няма. Не имаме това в мене. Аре, имаме 8. Какво ще да правя с този дърво? Да, мучичка. Там сме. Сега имам само 4 сиц, които ще ги направя тук, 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 тук. Много готино. Хубав survival ще правим. Да поизчистим тревата, защото от нея ни падат сиц. Вече 2 сиц. Ще ни трябва тето. Няма да оцелиш. Буклук. Сега ще дай да убия. Добре, кучка. Кучка! Да. Чисти за тревата. Не падат сиц. 3 сиц. Тези 2 сиц ще рисува така. Ще трябва да направим ню градки. Ако някой знае, трябва, моля ви, кажете ми в коментарите как да снимам на PlayStation ми. Защото PlayStation трака е. Много искам да снимам него. Защото си купих една много готина игра. Така. Сега да изработим оградки. Аре, как се правиха тези оградки сега? Само така ли беше? Така. Нещо. Как се правиха оградки, бе? Да имаш тук един survival guild. Просто... Градките помних, че се правят или така. Я пробвам с дърво. Хора, съжалявам, но просто майнем 1.8 няма как да се направи, пробвах всички възможни шансове. Ще ни трябват две цикли. Сега имам факли. Така. Само е така. Само земята ли мога да се слага, да? Ще е така.
Реално сега ще ми трябва да сушата къщата. Готово. За къщата една факла да не си излишна. Ами да, хора, мисля това да бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Лайк и subscribe, ако искате още. И пишете в коментарите на коя друга игра да правя поредица или да снимам. Защото аз изпитам затруднение с това и... Добре. Чао.